А Тос, знаеш кой е Тос? Лазар Ангелов. Да, същия. Тос е Разан Ангелов. Опа, лошо стайл. Виж бе, виж какъв дядка е. Виж бе. Видя ли го? И целия в сняг такова. Всичко лошо знае зад гърба ми. Значи ти си ми откраднала аспирина. Схвана ли? Да. Бат Хари, прилъшава ми. Виж кой як е облякал. Открадна на Динко Динко, бе. Знам бе, знам бе. Ей, ще го шибна най-накрая този склон. Виж го. Не се образът ми някак си, виж каква червена риза. Има и нож. Горкомо на коня. Ако не ще да... Викам горкомо на коня, ако не ще да оди на... Мляко Разан, използвай преди да ти стане лошо. Когато аспирина е безплатен. Така спринтьор. Ай, виж какво направил. Направил там нещо с ръката. И ти ли си така? Не съм. Аз ще почна да бягам, то спирам. Ти бягаш, когато знаеш, че на неко мацка и нема родителите. Да, защото аз знам, нали? Некой те покани и каже, моите родители ги няма. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате лошо или не, но по-лоша телевизия. А аз съм лошия водещ, Али Раза. Той пост ма кара да си разплета чорапите. Курец! Виж бе! В кутията пише курец. В кутията на доската отваря пише курец. Курец. Ама какъв предвид че им дадат, като пише курец? Вибратор. Те са на маса, тако стават къте. Але Разавиш какъв е голям, виж, той е голям дирник, има вече му задния двор. Човека закусва аспирин. Раза, как е купона? Педал, мълчи, че ми стана лошо, бе. Да, този от България, този чак до Турция го чува. Раза, продадох къщата и взе $75,000. Тогава ще ми ги дадеш, защото ще ми стане лошо. Ето Раза. Сега ще спите в колата. Виж го е. Чекия тайм. Чакият. И след чекия му става лошо ми е. Това не е. Какво е това? Задникът ти да не е Виж какъв е. Той такъв, виж спортяга. Да си остава мустака. С едно Ливано си направил операция, ама той и Разато си направил с едно. Виж какво пише. Бас, Мечо Бас. И карат Мерцедеса. Лошинатор. Главата я държи. Тя ли е лошата? Лошинатор. И какво стреля с аспирин. Виж как знаеш. Ти ли си го правил? И какво единственото лекарство, което е против тия, само аспирина. Супер Раза. Какво пише? Нищо. Раза гледа девойката. След това Раза припада и Раза е в гроба. Ще те някаква гола легнала и тя я дай, той тествам Paint Zoom. Виж бе. Раза кът беби, ама с порасна глава. Ти като си бил беби, така ли си бил главата ти? Някакъв брадясал из бяла коса. Аз и хей, откачаме с тия с мотори. Къса ги направили двамата. Не, тя по-смешна, виж ако. Попише десно. Бегай от тука. Бегай, ва! Банкера дава аспирин. Има сделка. Али Раза 100,000 аспирина. На лов за Али Разин, виж го. Моторно ми е. Виж актьора извън филма как изглежда в ляво. Лей какъв, нали смисъл какъв млад, такова пък иначе филма какъв е. Филма отврател. Пиха на лагин.